е топ? Safe or not safe? Здравейте, добре дошли в част втора, в която излизаме вечерта в Гуанахуато и ще отидем на много интересни места, така че продължавайте да гледате. Също така не забравяйте да се абонирате долу за канала и да оставите коментар. Така, това е аутфита ми за вечерта. Обожавам го, купих си го преди около 2 дена, просто нямаше как да не си го взема. Седеше на вертирането, гледаше ме, искаше ме, розово е. Така че мисля, че доста добре се получи комбинацията и сега нека да тръгваме към центъра, за да отидем на няколко много интересни места. Взехме си да хапнем по един хот-дог, за да презаредим малко с енергия. Но очевидно не ни беше достатъчно, затова после се върнахме, за да си вземем още. Като цял деня ни мина доста интересно. Храната е божествена, влюбена съм в храната. Хората са наистина много щастливи, усмихнати, постоянно пеят, танцуват и е много по-различно, отколкото в България. Голяма промяна е, обаче ми харесва. Сега за първи път излизам така през нощта, откакто съм в Мексико. В Мексико съм от почти един месец, така че не знам какво да очаквам, но със сигурност ще се забавляваме много. Mucha gente. Определено не съм пила нещо такова до сега. Не ми харесва. Така, малко включване от бъдещето. След тези 3 шота всъщност поседяхме още навън и след това се прибрахме. Планът беше да отидем в 1 или 2 клуба, обаче шотовете ми дойдоха в повече. Аз съм много зле с алкохола по принцип и затова всъщност плана пропадна. Задължително ще отидем пак и първо ще минем през тях, като ще пропуснем малко частта с алкохола, поне аз. Обстановката беше много интересна, много приятна, много странна в същото време. Самите хора са доста по-особени, но в добрия смисъл на думата. Беше пълно с чужденци, главно американци, разбира се. Гуанахуато е прекрасен град, има много какво да се види. Храната ми хареса изключително много. Като цяло храната в Мексико доста ми харесва.
За сега ви оставям да продължите с останалата част от видеото. Safe or not safe? Безопасно е. Така хора, взех си много интересна музалка. Представлявайте това. Трябва първо да го оближите, след това слагате, разтърсвате. И сте готови. Много е добро. Също така има много места, които може да си вземете нещо за ядене. Буквално е пълно. Пълно е с всякакви магазини. Самата среда те предразполага към това да се отпуснеш, да се забавляваш и да излезеш от зоната си на комфорт предадено. Нашата вечер приключва, взехме си тако за вечеря, понеже доста обладняхме и се прибираме. На другия ден се отиваме вкъщи и най-накрая можем да продължим нашето ежедневие. Благодаря ви, че гледахте. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и за да следите за още много нови интересни неща.